Пореден протест срещу бежанците. Жителите на Самоков се надигнаха заради слух, че в бившите казарми край града ще бъдат настанени бежанци. Самоков не иска бежанци. С това изречение организаторите обясниха недоволството. Не мисля, че някой е попитал народа дали иска да ги приеме. Това е първото. Все пак ние сме властта. Ние сме хората, които трябва да заявим позиция по този въпрос. Не желаем мигранти на територията на България. А в Самоков сега бежанци няма. Хората обаче чули, че управляващите оглеждат бившите казарми в града, за да настанят в тях мигранти. Кметът също чул слуха, но не бил информиран официално. Така проблемът стигнал до парламента. И оттам разбрахме, че са правени такива от трибуната на Народното събрание и оттам разбрахме, че не се предвижда в Самоков да се разкрива такива центрове. Неминуемо такова решение, ако се вземе от Министерски съвет или от правителство или от Народно събрание, ще бъде изключително негативно. А вие имате ли глас в това решение? Не съм член на тези институции аз. Ето го и поделението, което разбуни духовете в Самоков. Посрещани с надписа си „Българската армия, верен страж на родината“ и с заключените си врати. А зад тези врати се крият повече от 10 сгради. Виждаме ги само през оградата. Щабът на поделението, спалните помещения за войниците, работилниците и складовете. Всички тези помещения са били оглеждани за евентуален център за настаняване на бежанци. Отговорът от госпожа Бачварова, писменият, който се получи, в него се казва, че казармите са оглеждани 2015 година, а ние знаем за огледи дори преди 10 дни. Точно това е плашещото. Добре дошли са всички, които ще приемат нашия език, култура, социални привички. Но хора, които идват да наложат своята собствена култура, не са добре дошли. Независимо дали са мъже, жени, деца и така нататък. Вие бихте ли приела мигранти да настанят? Не, никога. Никога. Знам ли ги с какви намерения са те? И въпреки, че за сега държавата не планира изграждане на център за бежанци в Самоков, хора от града заявиха, че скоро ще има национален протест в София. Надя Ганчева беше при протестиращите. Надя, защо се заговори и за национален протест? Заговори се заради плана на държавата в различни общини у нас да бъдат населвани и интегрирани семейства на бежанци. План, който все още се обсъжда. План обаче, заради който вече в редица градове у нас, в момента предполагам, може да видите на картата, вече имаше протести. София, Бургас, Харманли, Русе, Кресна и други градове. Вече се надигнаха, за да кажат, че те не искат да има мигранти на тяхна територия. За сега не знаем плана на държавата, дали наистина ще се осъществи и кои са точно местата, на които ще бъдат населени с мигранти. Това тепърва ще се обсъжда, но хората предпочетоха предварително да заявят позицията си. Ще следим какво се случва. Информация на Надя Ганчева.